Tell me. Ще да направим нещо малко по... Какво? Само да я видим тука. As long as we have not taken damage in at least fire. Сложа galvanizing quadrile. Шитов elemental exposure аз. Ние сме 4 wizard, да никак взем да им бягам и то... Това файда, брат, смисъл. Don't shut, tuki tuki, don't shut. Колко бързо ви такова, не знам. Мишо, същия в хен го имам. Аз вижте какво си имам. Избягам с него. Да, е, какво са готя. Мислиш, няма на Soul Time ползваш? Добре, ще сложа Soul Time с 10% атаки. Ми, казвайте къде сте готови и влизаме. И аз съм реди. Мишо, я ми кажи само на новият Hellfire, като цъкнеш контрола, до какъв Intelligence пише, че му и макса на рола? 500 не е. Това е много добре, значи фактически може да ми се падне и такъв Hellfire като моя, само че с 180 тел отгоре, брат, което не е малко. Това не е лош. Брат, той е 60-ка, крафна го от първия път. Помагах ми на, с, с бенито на метака убери на Т6, ама той нали 60-ка и тие уберите на Т6, бързо се умират, брат. А ще отворих това, нямаш ли да отварят дявол? Не. Дявол на Торменд 4 ще нас гърчи, брат. Добре бе, човек, как учените стълби му взимам от другите не мога. Е, има само 5 милиарда кръв по толкова. Сега ще го приемем. Аре, аз ги словам. Стига да. Какво стана, че ще умираш? Дявол на... В смисъл на Торменд 4, ако решим, може да го пробваме, ама... Е, но... Това е само гага на мога да пробваме. А, Литоно пробваме ми забитва между очите. Умря ли малко ти е чешо? Да. Малко аз умрях. И трябва да убием скелетите и ще се мъчим да ги махнем, брат. Те са ма... Thank you. Те те дигнаха. Мамицата ти мръсна курва. Ава, че може да е таргетна. Бегай, бе. Ставам страната рано. О, фак. Къде паш шолежа? Ще имам малко работа. Его е, човек, кръвта ми додолу колбата още пълни 60%, тя ма пълни догоре. Защото имаш хелт бонус от колба. О, верно е, човек. Направо бях изключал. Имам някакъв бонус, ма трябва да къв е. Май беше 25-50 хиляди, което не е малко. 50 хиляди си още 8% лайф теж. Твоето рано към колко часа? Към 12-1? Е, там някъде е смисъл, 10 часа наистина си рано, смисъл, освен ако не ставаш много, много рано. Аз още си легнах в 11 часа и спринта в 5 часа се бях събудил. Аз 12-12 и нещо към 2 заспах и 6 часа се прибудех, заспах, пак станах май към 10 или 11 или 12 часа. Аз в принцип си бях много умрен два дена и...
То си беше нормално. Кой пуска ледените метеория? Аз. А, няма лошо. Те си правят демидж. Сингъл таргет са добри смисъл. Правят си голям демидж. Аз само колко да го мога ги задържа за няколко секунди. Ей, тия ма гонят упорито е, човек. Бе. Човек, 4 скелета и не мога да ги гътна, бе. Пък не бъри да ги оставаме и те, брат. Да не сещаш. Добре, че напуска от уния. Абе, готино си е, защото човек биеш ги, бягаш, биеш ги, бягаш. Не, добре, че... А, те за тия приказвах. Съживихта малко аз, Мишал. Хъртов, крашен, коев. Коя е тази резница? Шарен. Той замунах на едно 500 дексирити, на 2 лайтинг скилс 15%, мори на 3. Whenever you teleport to an enemy, release lighting at all nearby enemies 100% weapon damage. Това ти падна сега? Не, не ми падна. Гледам някакъв в General чата го намерил. Hurt of Crashing Quake или нещо такова. Сигурно не можеш да идите ми къде, не сме ги видели. Еми да, примерно ти го виждах за първи път, че. Стига бе, човек. Тия наспамеха много злобно с скелетия. Те имат 120 много кръв обикновените скелетия, бе, човек. Утли си тук един има 137 много. То поне. Ама добре си им взимам, иде. Оф, кога е спъхта с колба, я си знам. Дай, мадафака. О, фак. Мисля, че не мога да се телепортирам, когато телепорта ми е в кулдаун. Това е хубаво да го знам. Ех, защо не е като на сорката на Диабло 2? Ахе, то бах ти имбал той, че телепорт, мефисто, бам, нов рън. Е, този буклик го поправихме. А, не, аз сега умря, чак. Айде, тъпата Магда. Бе, доволно и взимай ме, не може да се оплача. Е, по-добрият на Кинга. Е, той беше с 5 милиарда. Те са 3 милиарда и 600. Наистина, те някой беше дал предложение наскоро да им слагат някакви точки за питай, брат, на тия монстъри на кръвта. Да, как служиха на демиджа. Да, или как служиха на аукциона един месец преди да го спрат. Да. Да. И постоянно бърваш нулица. А, толкова са. Поли накрая ни го сложаха, брат. Аре, ма, пускай си утайките. След душко чук. А, той има още една утайка, ле. После ще качим клипчето в D3BG, Torment 5, увери. Ако искате, мога фалшифицирам да сложа една единичка да стои на Torment 6. А, така, нали сега в момента правиш запис и му кажи ли? О, фак. Аз съм мазикъм, бе, ние наистина ги бим на Torment 6. Тогава сигурно с гумичка си изтрива единицата. Да. Щото да не се правим на много якия човек, другите да не завиждат колко. Е, ние че сме яки, ама не трябва да ложим аудиторията. Да, зато и направо да си признаем, че Blizzard са ни пуснали Torment 7. Хооо. Правил 6 точки. Не знам, тъй като гледам другите убери как се справим и на Torment 4 може и да успеем за Diablo, обаче не съм много сигурен. Зависи какви босови ще ни спауни и в кой момент ще ни ги спауни. Защото да. Ако ти пусни един... 75 на 50%. Ако ти пусни един золотан кул, като си на точен оня, ти пусни някакви торнадота и ти трябва да съживяваш някой. Или ти пусни един Skeleton King, брат, който ти пусне 15 скелета и върви съживявай. С Gomi Siege Breaker, като ми допуснем и беше най-забавното на тази. Аха, да, това е готино, да. Много добър вариант. А след това много кърво да има още малко челички. А какъв е тоя билд за безкрайните метеори? Ми, трябва да имаш Cinder Coat, да имаш... А, лъж имам. И да имаш още 30
процента ресурс cost reduction, с няколко скила и можеш да си направиш метеорите на primary атака. Меорик с регрет. Тя да видим при джулъра. Падна ми още Елеорик Регрит.